Броени дни преди старта на най-гледаното музикално телевизионно шоу у нас, любимците на България Михаела Филева, Иван Лечев, Графа и Камелия се срещнаха за своите фенове в София Ринг Мол. Заедно с своите открития от Гласът на България, звездите на шоуто дадоха възможност за разговор, автографи, снимки и незабравими моменти на стотици фенове и посетители в търговския център. Водещи на специалното предпремиерно събитие бяха абсолютните любимци на хиляди маломани у нас, Павел и Венци Венц. Сред изненадите за всички присъстващи на особено внимание се радваше легендарният червен треньорски стол. Поради огромния интерес, той остава на разположение и през целия неделен ден на 17 февруари за всички желаещи да опитат работното място на треньорите или да си направят снимка за спомен.